Финалният матч се очакваше с голям интерес, защото на него се срещнаха водачите от временното класиране на републиканското първенство. ЦСКА Септемврийско знаме и Левски Спартак. През първото полувреме по-добре играха футболистите на Левски Спартак, но надмощието им се изрази само в единствения гол, който Митков отбеляза в 20-та минута. През второто полувреме армейските футболисти подобриха играта си. Още в четвъртата минута Марашлиев изравни. Победният гол бе отбелязан в 86-та минута от Жеков. ЦСКА Септемврийско знаме стана носител на Купата на Съветската армия.